Здравейте! Малко остана до понеделник и въпреки това реших да ви досъдя отново, защото си мисля, че това, което става в Америка, така или иначе ни касае. Нали знаете коя е алегорията? За едно се касае, па за друго се отнася. Да видим сега тия пожари в Лос-Анджелес доколко са важни и доколко ни касаят. Очевидно не е важно това, че кметицата е знаела, че се очакват бурни ветрове, които евентуално могат да засилят евентуални пожари и въпреки това е заминала за Африка, като преди това е взела 17 милиона и половина от бюджета на пожарната и ги е дала на губернатора, който имал поръчка от демократите с тях да прави всеки поразии на републиканците преди 20. Не е важно, че пожара е възникнал в две от областите, които са предназначени за генерално застрояване за Олимпиадата през 28 година. Не е важно, че на трите ръководни поста на пожарната са назначени лесбийки. И то са заплати от почти $500 милиона, което е заплатата на президента в щатите. Не е важно и това, че 2/3 от пожарните кранове са били откраднати, а останалата 1/3 са имали много ниско налягане, защото двата резервуара с вода са били празни, защото знаете, там нали, техните зелени са забранили да се пусне вода заради някаква рибка и така нататък. По-важното е, че първите 2 дена не са давали на самолетите да взимат вода от океана, за да гасят пожара, защото не било екологично. Къщата ти на плажа в Малибу гори и ти не можеш да я гасиш с вода от морето, макар че друга няма. Но и това нищо не е. Най-важното, гвоздея на програмата. 2/3 от пожарните коли на Лос-Анджелес са били подарени на Украйна. И когато на втория ден от щата Орегон дават 60 пожарни в помощ на пожарите, те ги паркират на един паркинг в Пасадена, защото не отговаряли на екологичните стандарти на Калифорния. И от тогава чакат да се събере комисия да разреши дали да ги пуснат движение или не. Или чакат Илон Мъск да им прати електрически пожарни. Не знам. Това е хора умряха, къщи изгоряха, количеството на въглероден двуокис, което се отдели е толкова голямо, че ако утре направят градския транспорт на Лос-Анджелес с уния червените и каруси, дет пускаха черен дим и на Орлов мост не се виждаше нищо от пушека, не се виждаха орлите и чужденците мислеха, че са орли и 20 години няма да се издели това въглероден двуокис. И тия хора ще ни дават акъл какви коли да караме и с какви тецове да си правиме тока. Шефът, ти чул ли си за глобално затопляне? Знаеш ли, че температурата на Земята в последните години се е увеличила с 1,5 градуса? И това оказват учените. Същите тия учени, които като ги викнат на изслушване в Сенатската комисия в Щатите и ги питат, добре, ако ви дадем тия $50 трилиона, които искате, за да постигнете нулев въглероден отпечатък до 2050 година, с колко градуса ще падне температурата на Земята? Нищо не казват, мълчат като размразена моруна в тиган. А цяла Англия в сняг от 30 години не са виждали такова нещо. В Якутия минус 73 градуса, в Хабаровск, Краснодарск минус 68 градуса. Хората, откакто са родени там, не са виждали толкова ниски температури. Количеството на леда около Антарктида се увеличило с 17% от 79 година насам. Какво глобално затопляне? Искат да ни казват как да живеем с декрети. Тама, ние това нещо го видяхме вече при социализма. Не става. Всички лъжи рано или късно лъсват, като фалшивите медали, които дадоха на Олимпиадата, които вече се разпадат. Това, че жената на Макрон се оказа, че е родена мъж и на всичко отгоре го е насилвала, когато е бил 14 годишна. Но това не е важно. Важно е кого новият президент на щатите не е поканил на инаугурацията си. Не е поканил Зеленски. Неговия 100 годишен партньор, прайм-министъра на Англия, Стърмър, не е поканил Натаняхо, но най-вече не е поканил пътеводната звезда на нашето добруване в Европейския съюз, Урсула фон дер Лайен. Не трябва ли вече да ни светне някаква червена лампа? До кога ще чакаме да ни накарат на сила да купуваме и да караме скъпи електрически коли, а то вече няма да има и с какво да ги зареждаме? Така че, зрител, мой драг, ако искаш те, знай, че единственият начин да стигнеш от София до морето с електрическа кола без да спираш, това е ако в багажника, освен резервна гума, имаш и генератор.